Здравейте, хора, и добре дошли отново в канала ми. За тези, които за пръв път пристигат, аз съм Лора и се радвам, че сте попаднали на мен по някакъв начин. Днес можете ли да познаете коя кутия ще разопаковаме? Ще ви дам подсказки. Супер много се вълнувам за нея, тя е една от любимите ми кутии. Ами да, познахте. Ще разопаковаме кибрид. Отново държа кутия кибрид в ръцете си. Доста отдавна не съм я поръчвала. Всъщност, февруари месец. Прекалено отдавна е това. Кибрид много ме радват, тъй като най-голямата новост при техните кутии е различният дизайн всеки месец и дизайнът им за месец април е такъв с пролетна тематика, изключително красива кутия. Този, който сътворява тези красиви дизайни, е страхотен артист. Това е може би нещо, което им липсваше преди в облика на кутиите. И сега наистина вдигнаха представянето си с още едно ниво нагоре. Няма да ви казвам колко много време се мина, откакто дойде кутията при мен до разопаковането и в момента. Аз не съм надникнала дори за един продукт. Знам само тези, които са издадени. Всичко ще бъде изненада, както за мен вие вероятно вече сте видяли продуктите, които са обявени, но ще бъде поне изненада за мен. Цената ѝ е 35 лева на месец, като това е без доставката. С доставката зависи дали искате до вкъщи или до офис, излиза около 40 лева, което смятам, че е една страхотна цена за стойността, особено която получавате в кибрид. Между другото, това, което ми направи доста интересно впечатление е, че повечето от вас са ме намерили чрез разопаковане на кибрид, което много ме радва, тъй като наистина това е една от кутиите, които най-много ме вълнува. Стари нейни разопакования можете да намерите в предишните видеа в канала ми. Ще е линк на едно видео отгоре, ако си го харесате, да си го изгледате. И ви предлагам вече да започваме, защото просто няма търпение. Когато се отвори кутията, изглежда по този начин. И отгоре имаме едно много красиво цитатче. Животът е или смело приключение, или нищо. Накараме да се усмихна, честно. Иначе ето доказателство не е разопаковано, не съм гледала какво има вътре, едва ми издържах, но да, както казах, поне аз ще бъде изненадана, ако не и вие. Когато се отвори отгоре, ни чака брошурата с информация за продуктите и нея ще оставим малко на страна, за да не си развалим изненадата. Нека започнем с първият продукт от кутията. Доста ударно започваме между другото. Този продукт аз знаех какъв е, защото това беше един от звездите, те са две този месец. И го бяха показали на Sneak Peek, марката е Eclat Skin London. И това е една моя изключително любима марка. Ползвала съм техните серуми за лице с роза и от тях съм очарована. Един се беше паднал от Bellbox, другия ми се беше паднал от календара на Rockabox за Коледа и единия вече е свършил. Просто супер много ми хареса консистенцията и как се представя върху кожата и така се влюбих в марката. И като видях, че звездата на кутията е точно на тази марка Eclat Skin London, реакцията ми беше все едно съм изпуснала нещо доста вълнуващо, тъй като обикновено, когато разкрият звездата на кутията, вече кутиите давно са свършили. И веднага влязах в сайта и видях, че още налични беше най-импулсивната покупка в целия ми живот. Така, марката я казахме и това е лосьон за тяло. Нека видим какво пише за него. Цената му я видях току-що. 121 лева. Кутията е 35, започваме така. Това е лосьон за тяло с хиалуронова киселина, 250 мл е. Доверявам се на лосьоните за тяло, които кибрид слагат точно взето в кутиите си. Лосьонът на Сав, с който ми запознаха, е най-любимото ми нещо на света. Затова нямам търпение да пробвам и това нещо, да видим дали ще се превърне във вторият ми любимец. Този лосьон е вдъхновен от козметиката за лице и в него се откриват съставки като хиалуронова киселина, колаген, алоэ, екстракт от ябълка и масло от тиквено семе. Леле, съставките ми звучат просто страхотно. Ето как изглежда самият лосьон. Опаковката му е изключително стилна. Да, текстурата му е от тези, които са по-леки и много бързо попива. Изобщо не оставя мазно чувство след себе си, което много ми харесва. Аз не обичам цялата да се чувствам мазна след като се намажа с лосьон. И това е нещо, което ми харесва в лосьона на САК, между другото. Веднага попива. Все едно не носиш лосьон, но всъщност кожата ти се чувства супер подхранена. Между другото, аз не мога да усетя миризма.
може би има съвсем лека, ни това е добре да нямат силни миризми, общо взето кожата се дразни от много ароматизирани продукти, така че и това е супер. Изглежда ми чудесен продукт и начало. Все пак този го знаех и за мен не е толкова голяма изненада. И предлагам да минем на вторият, който е втората звезда. Фиксирах си погледа точно върху него на време, да не видя нищо друго. Отново марката е Eclat Skin London. Какво по-хубаво от един техен продукт? Два техни продукта. Това е серум за устни. 15 мл. Този серум за устни е 65 лева и 90 стотинки. Пише, че е обогатен с чудесна комбинация от масло от шея, жожоба и колаген и перфектен помощник за сухи устни. Аз в нас трябва да имам над... не над 5-6 балсама. Вярвате ли ми, че не знам нито един къде е? И ми трябва, последните дни ми трябва, особено защото времето е малко шашаво и... не мога да намеря нито един, когато ми трябва. В чудесна употреба влиза този продукт и веднага ще му намеря приложение още в момента. Ако го загубя и него вече, не заслужавам да си купувам повече балсами. Ето как изглежда, не очаквах между другото такава опаковка, но ето как изглежда самото балсамче. Супер изчистена опаковка и доста удобен апликатор. Аз предпочитам тези, които са за директно нанасяне. Не обичам балсамите, които с пръст трябва да се нанасят, тъй като знаете, пипаме навсякъде. Да, и не винаги имаш възможност да си измиеш ръцете, за да си сложиш балсам. Сега току-що осъзнах, че няма как да си го сложа носните, защото имам червило. Така че ще го пробваме на ръката. Доста странно, между другото. Наистина не е като балсама, като серум. Малко по-течничко е от обикновено като олио, но не е толкова мазно. Много интересна консистенция. Попи доста бързо. Има лека миризма. Трябва да го пробвам върху устните, но просто в момента ми е жал. Чисто нова бяла опаковка. Добре, нека продължим с изненадите сега. Да продължим с следващият огромен продукт, който е на Etna Bio и това е балсам за коса с араган. Ех! 200 мл е и цената му е 8 лева. Този натурален балсам ще омекоти и направи косата ти жизнена. Съдържа кератин, алантоин и екстракт от хамамелис, които в съчетание с аргановото масло придават коприна на мекота, подходящ е също и за чувствителен скалп. Според мен ще стане чудесен подарък от това нещо. Защото опитвам се да пробвам такива продукти. Наистина се опитвам. Последният шампуан от Fancy Box, който получих, го изпробвах и не ми хареса. Просто знам вече, че колкото и да пробвам, много рядко ще ми хареса нещо и затова е по-добре вместо да го отварям, да го подаря на някой. Продуктът изглежда по този начин. Няма почти никакъв миризма, лекичко мирише на свежо. Добре, да продължим нататък. И следващият продукт в кутията е на някаква парижка марка. Това е Блан Креме Париж. Не знам как се произнася. 40 мл и това е ягодова мус маска. Ето такива продукти супер много ме развълнуват и ме радват. Цената е 14,90, 40 мл. Маската е обогатена с масло от сладък бадем шея и ревитализиращ екстракт от ягоди. Оставя кожата мека, обновена и зарежда с настроение. Това е чудесна пролетна маска, между другото. Ето как изглежда самата маска. Консистенцията ѝ е супер приятна. Това ми мирише на нещо. Не мога да разбера точно на какво, но някакъв мирис от детството. Нещо на ягода е миришило. Тук удариха в десетката определено. Просто е страхотно. Консистенцията на маската, между другото, забележете, е като мус наистина. Миризмата е, между другото, много силна, което за продукти за лицето не е добре изобщо, но маската се слага, стои малко време и се отмива, така че не е такъв голям проблем, колкото ако, например, кремът ви за лице мирише супер скандално. Но е много свежа. Тази маска ще бъде наистина чудесна, ако просто искате да се освежите малко и да си докарате малко настроение. И продължаваме нататък с нещо много странно изглеждащо. Не съм виждала такива неща в кибрид. Помислих, че нещо за пиене, ама не. Не. Охо, това е ягодово мицеларно желе на същата марка. То е създадено да почисти и подхрани кожата. За пръв път се сблъсквам с такъв продукт. Комбинацията от ягодов екстракт и нежните мицели деликатно отстраняват замърсяване и грим,
които ставят кожата ревитализирана. Използва се върху памучен тампон и нежно се разнася по кожата с масажиращи движения. То си е като почистващ гел, като гел за лице, който аз използвам. Има на юрияж, той е на водна основа и това е втората стъпка от почистването ми. И това също е на водна основа, така че да, замества второто почистващо средство. И упаковката е много сладка, трябва да ви се призная на тази марка, че упаковките им са супер. Мирише по-малко, отколкото мирише маската. Даже не съм сигурна дали има миризма изобщо, но консистенцията е като желенца наистина. Ще ви кажа, че продуктът е достъпен, но 12 лева за 75 мл си е скъпичко. Но това е супер интересно за пробване. Вижте, между другото имаме хорчета вътре. Аз не знам дали ви показах самия продукт. Но да. Браво на Кибрид, просто с тези двата продукта наистина ме спечелиха. Но дайте накрая ще си говорим за това, защото имаме един последен продукт, който е огромен. И това е клечката Кибрид, която не е козметика. Мисля, че от доста отдавна не е имало не козметичен продукт в кутията. Това е несесер, който е бродиран, мисля. Нека да си изказвам некомпетентното мнение по въпроса. Пише Кибрид на него и Here comes the sun. Vintage summer. Толкова красив несесер, хора. Наистина, това е страхотно. Изработката имам чувство, че е много качествена. Самият несесер е 14,90, като това е пролетен аксесуар. Кибрид и Vintage Summer. Vintage Summer явно е марката, която го произвежда. Да, и е българска. Не съм чувала за тях, между другото, определено ще погледна какво представлява. С този несесер приветстваме слънцето и доброто настроение, с които ще ни дарят предстоящите пролетни месеци. Изработено от 100% памучен плат и е препоръчително ръчно пране. Ага, и вътре имаме нещо като визитна картичка на Vintage Summer. И това са всички продукти от кутията Кибрид. И така, сметнах общата стойност на продуктите от кутията, но нека първо разгледаме отново какво получихме. В обобщение, това са продуктите от кутията. Имаме тук само бяла козметика, знаете, в Кибрид. И като цяло са се фокусирали върху всичко. Имаме грижа за устните, имаме грижа за лицето под формата на почистващо средство и маска. Имаме грижа за тялото под формата на лосьон, имаме балсам за косата и на всичкото отгоре имаме и несесер, в който да си поберем всички работи, ако искаме. Смятам, че този месец Кибрид е доста свеж. И на всичкото отгоре общата стойност на продуктите в кутията възлиза около 227 лева. Казвам около, тъй като закръглявах цифрите, но 220 лева. Си е стабилна сума на фона на това, че давате 35-40 с доставката. Просто получавате много повече, отколкото плащате и това е смисълът като цяло на абонаментите, като с бяла козметика. Бялата козметика е много скъпа. Много скъпа на моменти. Смятам, че този месец са си свършили работата изключително добре. Да не говорим за прекрасната кутия, която са ни предоставили и която със сигурност ще си запази и никога няма да изхвърля. Ето защо Кибрид е една от наистина най-любимите ми кутии, тъй като успяват да ме развълнуват и да се чувствам нетърпелива, че ще пробвам всички тези нови продукти. Надявам се да ви е било интересно. Споделете ми нашето мнение долу в коментарите за кутията. Абонирайте се за каналът ми, ако все още не сте. И дайте един лайк на видеото, ако ви е харесало. Това, което остана да ви пожелая, бъдете здрави и щастливи и до нови срещи!